Ден, уважаеми зрители, добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. Празничните фанфари за 24 май вече замлъкнаха, но не и дежурните спорове за образованието и грамотността на новите поколения. Матурите и абитуренските балове допълнително се използват за подигравки и остри критики по адрес на българските младежи. Някак съзнателно мнозина от нас забравят да се вгледат в собствената си особа и да потърсят отговор за слабата просветеност на обществото, именно в днешните структури, управляващи нашите културни и просветителни процеси. 53% от българите смятат, че могат да успеят в живота без да четат книги, а другата половина от анкетираните с гордост посочват, че четат от 1 до 10 книги годишно. В същото време на различни форуми у нас и в чужбина редовно се хвалим, що за цивилизована нация сме, и то от далечните векове на славното ни минало до наши дни, когато парадираме като едни от древните създатели на днешна Европа. У нас сравнително малко се говори за опазването на традициите в българското образование, както и за големите успехи на българската култура в близкото минало. С днешните ни гости, писателят и публицист Елена Лекова, журналистът и издател Кин Стоянов и режисьор и продуцент Живко Ботев, ще говорим за новите моменти, както и за миналата слава на културния и образователен живот на българите, за които 24 май е повод за приятни приказки или за спомени за хубавото минало. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. Добре заварил. Манифестациите се завръщат, но да видиме кадри, които ни обеща режисьора, и странно защо не ги пусна. Големи балони с хели и с буквите на българската азбука полетяха във въздуха, а след това под звуците на Върви народе възродени тръгна и празничното шествие, което традиционно бе поведено от учениците от основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Все повече се увеличава интересът от софиянци към честването на 24 май. Повечето от тях бяха дошли с децата си, за да изкажат своето възхищение и почет от делото на солунските брати. Така, колеги, видяхте 140 хиляди, което се смята за рекорд, който малцина са вярвали, че може отново без така на сила да водат учениците и студентите и културните деци да има такива масови, айде да не ги наричаме манифестации, шествия на нашата културна и образователна обществено. Кин, според тебе това положително, естествено, че е положително. Защо така изведнъж избухна тази любов към старите прояви на тази дата? Аз мисля, че просто българина се освободила от това, което преди беше от страха, че такава проява може да бъде единствено организирана, да бъде единствено пред политбюро, пред мавзолея. Точно така. Да. На времето Радой Ралин беше написал такава епиграма: какво правиш, Кириле, защо плачеш, братие, и нашия пресветъл празник превърнаха в мероприятие. Това някак си като отмина и естествено беше, нека да не забравяме, че на практика този празник е раждането на българската духовност. Нали, тъкмо с тези шествия, които нали, са ставали още по времето, когато ние не сме имали самостоятелна държава. Тоест ние по това време може да се каже, че без да имаме самостоятелна държава, сме имали образователна политика и културна политика, която просто българската община, българите е правила по някакъв начин. Даже сцена от Подигото там ни напомня именно, за... Даже именно, да. Силви Вартан си спомня за тази сцена. Да. Така че естествено беше това отново да се възроди. Гледай сега, това е като хляба. Хляба става хляб благодарение на квасът. Квасът се носи във въздуха
И като сложиш брашно и вода, то се превръща в квас. По същия начин заквасва и тази духовност. Да, интересно, Елена, че и малките градчета, не само големите, където обикновено има и повече ученици, и малките градчета също се излязоха така на тези почетни обиколки. Смяташ ли, че това нещо се завръща трайно в нашите традиции? Беше време да се завърне, а именно в малките градчета, където общността е по-единна, хората се познават, учениците също, родителите, учителите и така нататък. И даже мисля, че там е по-естествено и може би оттам ще тръгне по-силното скрепяване на желанието да се прави този празник. И в същото време, Живков, виждаш така управляващите, те също работят по програмата, само че те работят на по-високо равнище, посещават Рим, те манифестират с друг апломб. Едни посещават Москва, други Рим, трети... даже виждам, вице-президент е бил в Поморава, там по пътя на нашите братия Солонски. Но интересно, това с цел се прави за събиране на рейтинг или за така вътрешна желание? Това са тези, които сме разбрали. Ти като режисьор как го виждаш това? Само исках да добавя, че сигурно всички останали политици, които не ги спомена, са да. И на гръцкия бряг по това време. Ай, да, и на гръцкия ходът. Изобщо къде ли не? Да. Само значи, тук ги няма, както и да е. Имаме няколко пропуснати неща в съвременната българска история. Едно от тях беше по време на Великото народно събрание, когато сериозно се говореше 24 май да стане национален празник на България. Наделяха други лобистки интереси 3 март да стане, все едно по каква причина, но това беше голям пропуск, защото все още щяхме сега да сме единствената държава в света, която нейният национален празник е свързан с духовността. Аз не съм съгласен. Тук ще ти кажа защо. По-добре националният, това, той, между другото, той е празник. Обаче официалният е 3 март, нали? Този е национален и 24, но официалният 3 март, все пак държавността преди всичко, защото да ви кажа откровенно, този натиск за 24 май да измести 3 март си беше от едни съседни държави, които не искаха да се споменава 3 март. Колкото и да е неприятно, трябва да го кажем. Това, че 3 март е една, бих казал, дата, която не се е решила българската история по-нататък, обаче пък се е решила нашата държавност. Докато съм жив, в мене ще говори пацифиста, така че... Абе, да, това не е въпрос за войни само, кажи, Елена. Междувременно аз бих искала да подкрепя господин Боцев, да. Защото много рядко в световната история... Това верно, съгласен съм. Добре, съгласен обаче исках само да попитам. Тъй като през 90-те години си спомняме един професор Ото Кронштайнер от Австрия, искаше ние да заменим кирилицата с латиница. Тук не е така. И междувременно нашия президент тогавашен Петър Стоянов даже хвърли в пространството това нещо, защото кирилицата била нещо свързано в Европа, били я свързвали с Съветския съюз и че било съветизъм и така нататък. Аз съм писала по този повод, цитирала съм съответните публикации. Много добре съм запозната и с нещата на Ото Кронштайнер. Но иска да попитам, ако все пак се намери човек, българин, който наистина след време да отмени кирилицата по ред политически причини, тогава кой празник ще... Между другото, ние слагаме кокошката пред яйцето и обратното, защото всъщност става спор за една азбука, която сме дали на другите народи. Точно така. А в бившия Съветски съюз вече я сменят кирилицата. Казахстан се готви да я смени. Там оние тюркските народи. Аз затова ви казвам, че тюркските народи, включително и Турция като инициатор на тези идеи, нямат сметка ние да празнуваме победата на Турция като наш национален празник. Затова става въпрос и на теха поле. Кажи сега ти какво имаш против. Сега, значи аз мисля, че атаката срещу Кронштайнер беше малко пресирана и тя доведе. Логичният резултат беше до това, че катедрата по славистика и българистика в университета, където той преподаваше, беше закрита и се къде струва. Къде беше тя? Ами, да, в така чужбина. Не мога в чужбина, да. Така и си струва наистина, това е тема, която е много важна, защото си струва наистина да седнат хора, които добре познават нещата и да направят един разговор. Ти какво твърдиш? Той не е искал да сменя азбуката. Така, не е искал да сменя азбуката. Сега, не съм голям експерт по въпроса.
Просто чувал съм и други мнения от хора, които уважавам, от историци, които уважавам. И просто предлагам ти го като тема. Може, за обаче, остави го немския професор или австрийски беше. Няма австрийски значение той колко. Защо нашия, тя е права, защо нашия президент се беше фанал на вържитара? По този начин ли беше интерпретирана? Не знам, но аз също просто съм имаше останал публикации, да, в които се цитираше единия и другия, и дори имаше публикации на една по-цялостно изследване на Ото Кронштайнер. Така че сега, нямам ние нещо се против това нещо. Не бе, да имаше се период, когато това нещо да се изясни. Ние се канихме да ставаме европейска страна и искахме всичко да е по-европейски. Бехме готови на всичко. Сега обаче виждаме, че дори самия Жан-Клод Юнкер казва, че нашата азбука е обогатила Европа. Нещо, което би трябвало, дето се казва, не само гърците. Жан-Клод Юнкер и трябваше да го чуем. Нали? Това, е. Това е важно, защото и него не го харесва. Всъщност, чрез нашата азбука става преодоляване на триезичната догма и това точно, е един много... Там вече по религиозни съображения би трябвало да трите езика там, които са създали и така, да не влизаме в тия, бих казал, за теологични спорове. Президента се изказа доста мрачно за неграмотността на българското население, за невежието. Смятате ли, че господин Стоянов, че на такъв празник малко би трябвало да се сдържаме по този, по този повод? Не знам как му подготвиха изказването, но той самия допусна една стилистична грешка в това изказване. Да. Той каза големите букви, употреби израза големите букви, буквите са главни и малки. Нали? Така че тук трябва така много внимателно да се отправят тези послания, но като цяло аз съм много съгласен с това, което той каза, че на практика правописът и граматиката е първи урок по демокрация. Много ми хареса, нали... Дама на някой не им върви, бе, господин Стоянов. Ето сега аз преди малко ви казах. За това има учители. Христо Стоичко, големия световен българин, каза, че ако не е бил в футбола, не нямало да стане човек, ще да стане престъпник. Не каза книгата, не стана грек, каза граматиката. Значи, хубаво, за някои хора съвсем други ценности има в този свят. Така, спорта също е едно организирано занимание, което изисква последователност. Така, ама не сме ли егоисти да искаме, щом ние сме, да кажем, дай да силно казано интелектуалци, ма хора на духовните така да професии, щом ние да искаме всички да са като нас. Не е ли малко егоистично това? Смяташ ли, че трябва да пуснем хората по-свободно да решават бъдещето си? Един на един е футболист. Да решават, да. Но всеки, мисля, че всеки Стоичков, нали си го чул да как говори английски? Ми той е радост за охота. Смятам, че всяко дете, което научи буквите, научи се да чете и да пише, ще спечели много повече в избора и ще може повече неща да избира, когато дойде време за избор, отколкото ако това дете, което не знае да чете и пише. Така че просветата на никого не е попречила. Да, включително и на Стоичко. Ние и за зрителите, след малко ще отворим и телефонните линии. Много ви моля, като се обаждате, отговорете на един въпрос. Няма защо да гласуваме тук, както сте свикнали да правите по някой път. Като се обадите, кажете, кое е по-лошо, да си неграмотен или да си необразован? Това е един интересен въпрос, по който спорят някои наши известни тук инткултур трегери. Имаме първия зрител. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Добър ден, кажете, господин Станчо, вие ли сте? Аз съм. Кажете, слушам ви. Не искам да кажа, че онова, което знаем, е ограничено. А онова, което не знаем, е безкрайно. Вие почвате като Сократ да се изказвате. Да, слушам ви. Мисля да кажа, че в тази безкрайност ни открехна малко вратата нашата азбука, нашите братята Кирил и Методий. Те ни показаха безкрайната мисъл на безкрайната вселена и ние малко се пообразовахме. Но пък, за сметка на това, ние не сме примерно като гърците да се гордееме с гръцкия език. Вие сте видели в Гърция някой да напишал нещо на друг език, освен на гръцки. Като слезете на летище Атин и Тинта, да знае за бутаното селце,
Всичко е записано единствено и само на гръцки. Никакви надписи и нищо не се говори на друг език, освен на гръцки. Независимо дали знаеш гръцки или не знаеш, те ти говорят на гръцки. А пък ние веднага възстреляваме. Виждате ли, добрите германци, а ние лошите българи. Тези от благородните англичани, а ние лошите българи. Господин Станчев, обаче това, че не се говори на гръцки, не пречи да имат най-големия туристически поток гръци, нали? Ами ние също имахме най-големият туристически поток, но сега направихме бетонирано нашето море. И така, че тези най-глупавите, които останаха, и те ще избегат. Кажете сега, какво е по-лошо, да си неграмотен или да си необразован? Кое от двете? Знаете ли, знанието е свобода, знанието е светлина, без него робство. Именно за това се стремат управляващите, да сме науки. И за това в крайна сметка станахме такива. А знаете ли, за мен са в крайна време всичките сме малко луди. А, това е съвсем друга работа. Не съм довел психиатър, за съжаление. Не мога да влеза в тази тематика. Има един доктор Илиев, идва чат пат. Може към него да се обърнете. Благодаря ви, господин Станчов. Виждате, хората се интересуват вече от всичко. Няма лабово, както казвахме на времето ние. Добър ден, заповядайте, ало. Ало, да. Предаването на СКАТ. Да, слушам ви. Да, ама. Добър ден, господин Слот. Добър ден. Спирам телевизора. Да, по-бързичко малко, ако обичате, че тук... Изключвам го напълно, без картина. А, без картина. Вие па са, искате и да ни гледате, да. Говорите за колата, казвам и не ленят, обаче взема от едно село Гривица. Така. Колко се търся, но специално за тази тема днеска, политическа тема няма да говоря с нея. За културата, за образованието, за историята. Да. Аз съм на 76 години. Вие минали, ако господин Солаков минал в някой град, да видява на някой магазин да пише на българско. На български букви. Ясно, разбрах. Между другото, господине, сега има един пак спорове около новия закон за български език, да нови чуете. Това закон, това нови закон, като на госпожа ли беше, каква беше, няма и батак около не. Добре, оставете батак сега. Господин Солаков. Оставете го батак сега. Той е, оставете го батак. Батак. Не сте точно те, господа. Трети март да не е национален празник, не точно те, ма той ни указа праз текстото. Добре. Извинявайте много, ма времето тече. Добър ден, заповядайте, ало. Ало, да. Добър ден, да ви кажа. Еми, това е цялата политика след 10 ноември, която ви даде. Българския народ да стане глупав. Чак път. Кой искаше да стане глупав българския народ? Или братята американци, да видим. добре, ясно, по-нататък вече няма какво да кажа. Добър ден, ало, заповядайте. Здравейте, господин Солаков. Здравейте, господин Николов, казвайте. Благодаря, честит празник, макар и отминал. И на вас, и на вас. Май на всички вас в студиото. Вие откъде се обаждате? От Белгия съм, до Хаселт се намирам. Това е хубаво при вас, че постоянно сте на педала, както се казва. Ми така, да. Кажете сега. Имаме едно предложение първо. Те такива като този човек, де се обади, първо да им кажете, господа, гледайте до вечера повторението на предаването и ако можете сами да се разберете какво казвате, пак добре, господин Никол. Второ, много е интересно за тези, които си купиха български паспорти и уж уважават нашия език и нашата култура и нашата националност. А не искат да говорят с нас, българите. Такива като колеги македонци, които са хиляди, купили са си паспортите, тук работят с нашите българската регистрация, с българска фирма, регистрирани на едни пощенски кутии, аз съм ви разказвал много пъти, и задръстиха тук Европа, заради това и
президента Макрон тръгна от държава в държава да се консултира с всички държавници относно какво да ги прави, а те не искат да говорят с нас. Защо така тези хора? Много ми е интересно. Ами защото те са наследници на Александър Велики и господина Николов. Да. Нали, знаете тяхната теза, да. Хубав ден ви пожелавам. Благодаря. Виждате ли, ние понякога, когато се хвърлиме, защото това е малко в областта на външната политика, но не е лошо да го споделим тук този проблем. Ти особено, Кин, си знаеш по тия въпросите на нашите връзки с Македония. Искаме да направим тия, имаме чувство за вина към македонците, още от ония години, когато сме ги изоставили в Османската империя. По-късно по време на хитлеризма, когато сме били там администрация, не сме се държали добре. Имам малко по-особено мнение. Да, това е, знам, че имаш ти, винаги имаш особено мнение. Защото аз като потомък от източна Тракия на бежанците... Така, ама това е друго, да, те не са македонци. Да, ама заради Македония изгубихме източна Тракия, пак дълъг. Ама не, аз не искам да влизам. Въпросът е защо сега, когато и двамата премиери са там в Рим, видяхте ги при папата, заедно се молят, заедно се прегръщат. Защо това само е на това равнище долу? Македонците много не ни клепат, както се казва. Не бих казал, защото... Ето човека е с опит. Той я кара тирове и те там използват българските паспорти за конкуренция. Те направо изтискат. Доказват български происход и така нататък. Системата тук е, и тя е малко такава балканска система за получаване. Няма ли да се получи, че като влезат паспорт в Европа, ще забравят доброто дело, което сторихме за тях? Това ми е мисълта. Значи, ако това се случи по този начин, ще докажат пък в крайна степен, че са последователни българи. Ти много ни успокои. Благодаря ти. Живко, какво смяташ? Това е един проблем. Макар че в областта на културния обмен сме много добре. Гледаме македонски певци, македонски състави, ние ходиме там. Има една група тук за около Андрей Арнаудов, направиха хубави концерти. Какво смяташ? Македонците наистина ли се чувстват наши, така, айде, братя, силно казано, но от нашата кръв, или не са? Ами най-малкото те имат повече шанс от нас в културата, защото ще се върна на една болна тема. Да. Процента за култура в тяхната държава е 3-4 пъти по-висок. Как го правят това нещо? Ами правят го, защото им разбират, че имат нужда от това нещо. Това е интересно. Да, ти, Елена, имала ли си контакти с Съюза на македонските писатели? Да, те имат ли такъв съюз, първо да попитам, защото не съм неясно. Затова питам. Ми, аз съм ходила няколко пъти, обаче по покана на писатели от Куманово, и там съм се срещала с хора, които членуват в такъв съюз. Така че... Би трябвало да имаме много по-чести контакти с тяхни писатели, с тяхни публицисти, с тяхни телевизии. Ние дори не можем... Наша телевизия се появи в Македония, което е много странно. В областта на театъра имаме много добър обмен. Има доста техни студенти в НАТВИС и преданчи в други. Те да ни използват, той го каза, използват, го правят добре. Има връзки. Връзки има. Между писателите. Големият македонски режисьор Любиша Георгиевски тук поставаше български драматурзи в Пловдивския театър. Ма у нас постави. И така у нас в Пловдивския театър. Не, що не постави в Скопие? Беше се преселил тук и разказваше така, че ако комунизмът е кич на действителността, това, което ставаше в Титова Югославия, е кич на кича. Толкова беше писнало. Хората на културата са малко по-смели от хората на политиката. Точно. Би трябвало, особено там няма кой да ги, обаче та старата пропаганда просръбската явно на някой още им канти в главите. Аз виждам, че и със сърбите нямаме много голям обмен. И все още, въпреки големите приказки, аз не съм гледал скоро хубав сръбски филм тук. Помните ли какви хубави филми гледахме на време? Невероятни филми. При социализма, да. Така наречения социализъм. Сега вместо да се засилят контактите с... Те имат и сериали страхотни. Руснаците имат много по-голям обмен тук с нас, отколкото... Ще издам една тайна. Да. Така скоро така бях поканен, още не съвсем официално, от Министерство на културата, за да участвам в селектирането и
провеждането на един бъдещ голям балкански театрален фестивал, което не се е случило. Това ще е много хубаво, което ето такива неща. Да. Крайно необходимо. Сега да ме извиняват заместник министър Румен Димитров. Да, той. Да. Човек ще разбере, ще влезе. Да, не бе, хубаво е, какво лошо има да се спомени. Аз го казвам, за да не го забравят и те. Да. Те хубаво го хвърлиха така на масата като идея, но това се случва в тези последни срещи балкански. Мисля, че това е верният път. Иначе, докъде е крушата? Моя ли е, твоя ли е, от тази страна на границата? Не, бе, ясно, ли, аз, нали, ние за това работиме тук от толкова години. Т.е. за първ път имаме такъв благоприятен климат. Аз за това питам, защото сега, ако не е, кога? Кажи ме. Исках да допълня тук, че едно читалище софийско, доктор Петър Берон, 1926 година, някъде преди 10 и повече години направи един литературен мост между Хърватия, хърватските писатели и читалището. И всяка година преди това гостуваха по две групи дори, а сега по един път в годината хърватски писатели идват тук. След малко ще говорим за дейността на Съюза на българските писатели, защото то трябва оттам да тръгнат тия инициативи. Помните какви големи срещи имаше на световни тук писатели в България. Помните ли ги? Как да не ги помним? Ние се опитвахме на времето и на 2-3 пъти успяхме да съберем балкански писатели през 97-98 година на един балкански Декамерон. Събирахме писатели, които имат еротична линия в творчеството си, защото те са по-търпими. Да. И бай Йосиф Петров беше написал мото на това. Любовта е като блак махлем за раните, нека да напълним с деца Балканите. Не знам как ги напълнихме, за съжаление. Да. Оставяме всичко пак. Аз не случайно казвам, че политиците винаги са в сянката на тези скандали понякога в областта на културата. Ето оня ден видяхте как се скараха Министерството на образованието и БАН за една грешка в теста там, в матурата, помните, където имаше нещо нечлено и така. Изобщо една дърболия обаче се изроди в спор. И аз оня ден като загледах условието, където някакъв специалист впечатлил някаква си комисия, което всъщност граматически е правилен като тест, но комисията като смисъл не е ясна. Въпросът е, сетих се, откъде идват тия проблеми. Вие помните ли как наричат в парламента парламентарната зала? Пленарна зала. Без да казват там. Да. Сякаш има 10 отиваме в пленарна зала. Да. Ето оттам идват тия работи. Да. Оттам идват от неграмотността на политиците и после се чудиме защо в МОН са такива. Това е положението. Ние трябва да искаме от тези хора, които са в образованието, да имат собствено мнение, а не да копират политиците. Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало, добър ден, господин Солак. Заповядайте, слушам ви. Аз мисля, че няма как човек да образован без да се ограмоти. Така е. Грамоти, за да се образова. Но искам да се обърна към господин Стоянов, вашия гост. Да. Който така критично анализира речта на нашия президент. На мен лично много ми хареса. А що се отнася до главните букви, големите букви, не е зле така да се впечатли от изявленията на нашия министър-председател. Там може да намери много повече. Е, не съм го питал за министър-председателя, да се пак, ако бе го питал. Министър-председателя ми е пращал SMS-и, защо пиша такива неща срещу него, така че не се... Не, вижте, госпожо, между другото, президента напоследък така малко сгъстява мрачните окраски. Не ви ли се струва? Никак не ми се струва, защото защо? Не са още по-мрачни. Наистина образованието е под всякаква критика. Наистина се изгавриха с учителите, на които бяха обещани повишение на заплатите. В крайна сметка им се подхвърлиха 10% и приключиха разговора с реформите. Изхвърлиха се маса писатели, дейци и класици от българската литература. Моля ви се, много е мек даже президента. Опростаченото в България е тотално. Да, ма дали щеше да го направи, ако нямаше нужда да фърли няколко отровни стрели към изпълнителната власт. Той с такава цел го прави. Значи стрелите от изпълнителната власт към президента... И ясно ли, аз това казвам, че почна... Го вижда. Вместо да се занимават с проблемите, те се замерят един друг.
Ами да, ами затова е виновен вашия министър, председател Бодко Борисов. Е, защо нашия, не е ли ваш? Еми, защото вие го подкрепяте. Еми, що, когато направи нещо хубаво, подкрепяме. Когато нещо не е, критикуваме го тук. Е, сега ще го критикуваме след малко. Добре, благодаря ви. Са по поръчка. Добре. Интересно е, зрителите някак си политизират, уважаеми гости, когато се говори дори за култура. Защо така се получава, Елена? Защо всичко минава през някакво политическо подсъзнание? Защо се разделихме на политически лагери? И особено в областта на културата. Това не мога да отговоря на този въпрос, защото той е необозрим. Трябва да се започне още от самото начало на демократичните промени. Едно дълга и широка работа. Но, значи, толкова време мина от 90-те години насам, това говори, че нашето общество все още не е озряло за да свърши нещо по-важно в този живот. В смисъл такъв, че това разделение, според мен, вече е демоде отдавна, но не знам защо българското общество продължава да бъде разделено. И тези спорове се прехвърлят и в областта на културата. Спомнете си преди, само до преди месец, каква дискусия се разгоря, преди няколко месеца, може би, около една награда литературна Иван Пейчев. И изведнъж тръгна се от някакви две конкретни стихотворения и се стигна до какви ли не хвърлени реплики в пространството. Отново се върна стила на 90-те години, което според мен не е показател за зрялост. Между другото, ти в тази книга, тук искам да я посоча на читатели, на зрителите, нарича се Крушението. Ето, заповядайте. Си разказал за някои проблеми в Съюза на писателите и то след демократичните промени. Много интересни цитати си отбелязах там. Известни писатели, които са с претенции за слава преди 10 ноември и след, по някакъв много странен начин сменят, така да се каже, флага, боята. Защо така се получава? Защо като са били бардове на социализма и после изведнъж става точно обратното? Ами явно в човека си има някаква такава вътрешна потребност. Той да винаги бъде да е над начало. Всички, винаги да бъде начало. За някои хора няма значение по какъв начин става това. А за нормалния човек смятам, че има чест, има достоинство, има отговорност за това, което правиш, за постъпки, за дела, за слова. И смятам, че това опира до човек. Кин, ти смяташ ли, че в тия литературни войни, които са съществували преди 9 септември, знаем ги, да. Вазов, професор Кръстев и така нататък. Вазов срещу Пенчо Славейков. Славейков, да. И така нататък. Да. Защо точно там? Егото ли е причина или пък кадърността на някой, некадърността на други? Смяташ ли, че има някакво разковниче? Ами, сега така или иначе, всеки един творец храни известен нарцисизъм. Той не би могъл да бъде друг. Творец, да. Да, и поради тази причина, нещата там са по-обострени. Но в крайна сметка всичко би могло да бъде далече по-елегантно, ако изобщо за творчеството в България, за културата в България беше създадена по-благоприятна среда. Да. Защото в този случай нещата щяха да влезат само така в някакво естетическо поле, което е така напълно логично. Но тук поначало мястото на човека на културата, на човека на творчеството, на човека на духа е толкова принизено, че аз го намирам и всичките тези битки и войни като някаква болезнена реакция за самоизява, за оцеляване или за нещо друго. Но защо точно след промените изведнъж някои смятнаха, че тия, които са били сега отгоре, и все пак каймака на писателския съюз имаше определени хора, трябва да бъдат натикани долу и да излезе новата. Защо? Без да се опират на литературните си постижения, а само на политически. Това беше така един реваншизъм, на който аз съм бил свидетел не веднъж на изключително неприятни прояви. Да кажем, миналата година, когато
течеше голямата кавга около литературен вестник. Имаше една такава кавга, тъй като аз съм от хората, които стоят в основата на създаването на този вестник и си припомних някои неща. Припомних си сега как един директор на Демокрация, те са вече покойници, няма да цитирам имена, но понеже така се чувстваше неосъществен поет, изключително много възрази срещу това Владо Левчев да стане главен редактор на вестника, само защото е син на Любомир Левчев и всякакви други неща. Нещата трябва да бъдат гледани от тяхната естетическа гледна точка, но за съжаление в България винаги така, както Павел Веженов пише срещу Йордан Вълчев донос, че е велико шовинист, защото го усеща като по-силен писател на военната тематика. Има и той факт в българската литературна история. Така че разправили сме се с хората срещу нас не с аргументи, с ярост, което е... Той говори за литературен вестник, а литературен форум, за което говориш ти, това е едно и също ли е литературен? Не. Не, литературен фронт някогашния. Да, стана форум. През 90-те години става форум и това е друг вестник. Страхотни цитати. Мога да тук ще кажа за зрителите един-два цитата, защото те са... Но те са от началото на 90-те години. Да, но трябва да се прочитат, защото... Да. Защото са, така да се каже, Альоша, нали го знаете, известният паметник в Пловдив, някакъв Хаджи Бойко Бочев пише за него статия «Дебили от камък». И сега слушайте как е охарактеризирал Альошата, този руски и съветски войник. С пиянската си чипоноса глава, той стряска нощно време младите влюбени и намалява либидото им с 60%. Какво? Как да го коментираш това нещо? Ами, и това е в такъв вестник, литературен вестник, който Желю Желев, там другите хора, Иван Костов дори са го канени там да дава мнение по литературата. А то по това време би следвало Марко Ганчев да е главен редактор. И Марко Ганчев после и свилен. Ами Марко Ганчев, той е човек с голямо така... После твърдат, че вестник Град Монтана било много хубаво, че е кръстен така, защото скоро време щял да се побратими с щата Монтана и щяли сме да се побратимиме с американския щат. Това ми напомня с руската, там, нали знаете, 16-та. А тия, дето говориха срещу Живков за Руската република, искат да станат щат значи, на Америка. Това е въпрос на менталитет. И този менталитет избоява, независимо от... И най-сериозни автори, като Любен Дилов, което много ме впечатли, наричат Ботев, Бабцаров, Хаймани, какви други ги наричаха там. Аз тук ги намерих, ама Хаймани и какви беше други. Стефан Цанев, който говори срещу службите и срещу досиетата, и тук му цитират стихотворение преди 10 ноември. И вървят чекисти с остри профили, и внимателен анфас Москва и София, невидими фронтове по улицата навсякъде в самите нас. Тоест, не ми се иска така да говоря, но това са хора, които трябва непрекъснато да се говорят за тях, защото техни синове, например Любен Дилов, се правеше от комсомолец на демократ, на националист и на така нататък и накрая обяви баща си за класик. А този класик е говорил против патриарха Евтимий, против българския народ, против националното ни чувство. Как може такъв сега, човек... Тук не мога да се съгласа има съвсем цитати, с тебе. Има да ти ги чета. Цитати, има цитати. Да. Нали, не съм запознат с книгата, но факт е, че стария Любен Дилов е класик на българската фантастика. На кое? На фантастика? На фантастиката. Хубаво, определено. Той обаче след 10 ноември твърди, че властите са страхували от него, защото фантастиката била оръжие срещу социализма. Нещо странни. Човек, който ползваше всичките блага на Съюза на писателите, изведнъж стана борец и дисидент. Не дей така да говориш, защото фантастиката едно да пишеш талантливо, да. Друго е да се държиш политически некоректно. Затова три неща трябва да се разделят. Трябва да се гледа какво е написал, какво е оставил за българската литература. Как да вярваш на такъв автор, колкото и да е способен после? Как да му вярваш? Няма как да ставам адвокат на други кажи, хора. Кажи, Живко, ти... Не, аз съм притиснат от много литература. Ти не си изкушен, обаче ти гледа оне... Вчера ли беше? Не, в четвъртък беше Аскер. Нали, тук даваха наградите.
Видяхте какви големи говорят се за мисии, за каузи и така натак на нашите артисти. И в края на краищата всичко слиза до парите. Очевидно пак ще кажа нещо за пропуснатите възможности, защото Аскер една пропусната възможност. Той стартира като иронично, с чувство за хумор, така мероприятие и се превърна в едно казионно мероприятие, за съжаление. Ако беше запазил сладкият си ироничен тон в началото, щеше да успее много повече. И последният резултат е, че тази година почка да си раздават и на себе си награди. Да, еми хубаво. Това е навсякъде. Тук искам да подобавя. За мен най-хубавото нещо от тази годишния Аскер беше великолепното завръщане и признаването на великолепното театрално завръщане на актрисата Мария Стефанова. Е, хубаво е това. Знай, която беше абсолютно несправедливо, заедно с цяла една плеяда големи български актьори, изгонена в началото на 90-те години от Народния театър. Ето, тук има някаква житейска справедливост в това. Да, не, обаче Хайтов не доживя тази справедливост. Спомните как беше нападан, като беше председател на Съюза, какви срещу него имаше движения, доноси, компромати. Той не оставаше длъжен сега. Естествено, той добре, че беше... Той си се защитаваше достатъчно добре. Добре беше, Хайтов. Мисля, че се остави книги, които го защитават все още. Има нещо интересно в нашия разговор, че ние всички говорим за една държавна политика към културата. Тоест, ние не говорим за свободния творец. До тук нито един от тези, които споменахме, не са на свободна практика. Или са държавни. Някои вече са. Малцина. Да, ще ни се, това е една хубава инерция от миналото, ще ни се все още културата да бъде наистина продължение на политиката с други средства. Ще ни се тя да бъде окуражавана, ще ни се тя да бъде обичана от политиците. Това е отговор на предишният ти въпрос. Защо все като говорим за култура, намесваме и политиците? Ще ни се, но нещо не ни се получава. Те се намесват. Ти помниш ли премиера, за който казаха, че го му правим ЕВЛА, а сега ще му кажем, нали помниш като той се хвалеше, че го завели на театър и го завел Вежди Рашидов, иначе никога не е могло да отиде. Той самия си ги говори, после какво да го защитаваш. Същия този Вежди Рашидов трети път вкарва измамно вкарва интелигенцията да гласува за него, защото три пъти обеща, че ще бъдат повишени процентите за култура, че ще бъде променена отношението на лотарията към култура, че ще се направи алтернативно финансиране и културата най-сетне ще може да дръпне. Не знам, ако се случи след време четвърти път да влиза тази власт. Той избяга от културния пост. Негодуванието на много хора, последната акция, организирана от режисьора Бойко Богданов, в крайна сметка убедиха премиера да не го прави министър на културата в Борисов 3. Вървеше министър на културата да прави тайни оговорки с турски режисьори за някакви сериали, където фана български артисти, излъга ги, заведе ги за някаква колопродукция ездачи, може би си не е чувал. Не се случи никога, да. Да, която не се случи, тъй като режисьора ми се обади, аз го познавам турчина, и ми каза, че по принцип няма никаква идея да прави филм, обаче тук хавра, както се казва, на българска територия, всичко може, пари могат да дойдат от всякъде. Вие видяхте във филма Под прикритие, който беше един много хубав филм по БНТ, половината от бюджета отиде в турските хотели, в турските актьори, в турските фирми. Сега, като стана въпрос за филми, аз ти казах, че готвя една изненада. Кажи за тебе. Кажи сега, ти изненаден. Ето, това е киносценария на Радоя Ралин, аз съм Левски, който издадохме на книга. Той излезе сега като кинороман, така ли? Кинороман, да. Ма ново ли е? Това е фактически неосъществение, написано през 1974 година и не е осъществен сценарий. Добре. Аз съм Левски, който... Ти си тук казал, има тук спонсори, не знам дали да ги казваме, няма да ги казваме. Обаче благодарение на спонсори, ето тук трябва да кажа. Благодарение на спонсори, но действително, на които трябва да благодарим, този кинороман, отново, този киносценарий, е поставен пред така погледа на обществеността, защото на три пъти бяха направени, има един послеслов в книгата, където е обяснено как на три пъти бяха направени опити за заснемането на двусериен, широко екранен филм.
А този, дето направи Максим, кой, как се казваше? Максим Генчев. Генчев. Как беше възприят Живко? Аз мога да кажа от първо лице. Твоето защото, мнение? Да, аз защото имах... той беше много дълъг, пространен, такъв, така, много патетичен, сега, малко ми се стори. Неговите художествени стойности ще ви определят стотиците хиляди зрители, които са го гледали. Аз имах смелостта да го заведа филма в Лондон, да го гледа българското общество там. И трябва да ви кажа, че при доста скъп билет, два препълнени салона от по 5-600 човека, хората си седяха чинно на опашка и изгледаха. Ма самата дума е левски, магическа. Ти, нали, знаеш, особено за нашите носталгично настроени сънародници. Никой не посмя през годините. Виждаш концертите на Слави, при какви зали се провеждат и при какъв ентусиазъм. Не е случайно това. Пожелавам на Кин да намери пътя, въпреки че... Ма сигурно ще намери. Въпреки че закона за меценатството сигурно няма да го доживеем. Не, той и в момента има закон за меценатството, който е пълен буклук. Не, говорим за истински. Да, пълен буклук. Кин, обаче те съветвам да направите сериал. Защото винаги сериал е по... Бих казал убедителен. Не можем да пипнем сценария, това е така, нали, за две серии е направен сценария за така широко произведение. Между другото, Асен Шопов, който трябваше да бъде режисьор през 78-79 година, обиколи, той има над 3000 снимки. Те работиха по този филм много, тъй като той, действието се случва в цяла България, така че да, подготовката беше така изключително голяма, но да, така, да не влизаме но сега. Но има съпротива съм като подобни по тематика филми. Помниш ли за арменците този филм, каква съпротива имаше? Нали помниш? Значи има съпротива срещу историческите филми в България. И които намесват Османската империя. Преди 2-3 години имахме, даже може би 4 вече, 13-та година, когато се навършиха 100 години от... Междусъюзническата, балканската... Не, основно от преселението от... Да. Говориме за източна... Източна Тракия, Беломорска Тракия. Те върху нашите сънародници репетираха за арменците после, за геноцида на арменците, същите генерали. Едно нямо момиче, което може би го знаете, русица, която спечели Байландо на времето и така нататък, тя написа един прекрасен сценарий на тази тема, като четвърто поколение от тези преселници. И момичето от Хасково и така... Ама за нашите бежанци или за арменци? За нашите бежанци от Тракия. Нека, защо казвам историческата тема не се харесва? Естествено. Стигнахме много далеко, както вие сте стигнали. Ходихме на локации, избрахме точно... Наберихме дори хора, които биха сложили от джоба си някой лев, въпреки недодяланите закони. Отидохме все пак да поискаме от Националния филмов център малко помощ. И Националния филмов център се изсмя. И каза, вие смятате, че днес някой може да прави исторически филми, че тя историята... И да, и в същото време гледаме брат Пит в Троянската война и така нататък. И значи, там се когато, хвани, да. Когато на изкуството се гледа незряло и не се гледа на него като на индустрия, това ще е резултат. Е, да, после се появиха филми като Възвишение, други такива, нали, които колко горе-долу... Колко време издържаха тези филми? Да, не знам, може би не са направили талантливо и това има значение. Ти, между другото, поставяш в тази книга един много важен въпрос, който аз, тъй като не съм бил в България по това време, винаги съм мислил защо се е получило така. Скандалите около филма Гори, гори огънче, ли така ли се казва? Да. Какво стана тогава и защо се получи такава реакция в Родопит? Ами, беше показан един филм, 4-сериен филм, сценарист по сценарий на Малина Томова. И беше съобщено, че този сценарий е бил писан по... и са използвани мотиви и действителни неща от село Мугла. Да. Обаче се оказа, а и аз съм от това село и знам със сигурност, че е така, че хората, жителите на село Мугла тръгнаха срещу филма, защото това, което в него се интерпретираше, не е истината за тях. И от тук нататък се разгоря един скандал, в който тези хора просто решиха, че жителите на Мугла са организирани то ли от службите, то ли от БСП, то ли не знам откъде, а всъщност... Това си те беше... срещу кое скочиха? Срещу лъжата за тях, не срещу филма. Да, точно. Принцип. А каква е лъжата? Кажи а лъжата е, че там никога не се е говорило турски, никога е нямало протурски настроения, никога е нямало такива
облекла, които се показваха. Да. Впоследствие, нали, ако човек се вгледа в конфликта и в обясненията по-нататък, ще разбере, че всъщност филмът е сниман в село Рибново и всъщност се преплитат едни с други истории, че сценария се е променил съответно и може би самата Малина Томова не е разбрала всъщност докъде е стигнал в крайна сметка филма и промяната в него, за да може тези хора, по чието според нея, според нейния разказ, чиято съдба пресътворява, за да тръгнат срещу нея. Между другото, аз си спомен, третира събитията 72-а година. Това е така. Корница всъщност, ако точно трябва да сме така точни, когато беше направен опит за държавен преврат от страна на местното население, независимо кой го е подстрекавал тогава, и когато тогавашния режим не можеше да стои безучастен. Тогава не ставаше за преименуване на имена толкова, колкото за обезразуването на Турска република. Ако си спомняте, развя се турското знаме на тана община. Спомням си го аз това. Между другото, Кин, ти знаеш ли тази тематика? Тази тематика, я знам нещо повече. Аз първия вариант на сценария на Малина Томова съм го чел в ръкопис и трябва да кажа, че той беше изключително добро като литература, като обещание за филм, произведение. Той носеше един невероятен драматизъм, както и книгата на Свилен Капсъзов «Краят на потоците», нали, която излезе през 1994 година. И тук отново ние влизаме до една много голяма вътрешна драма, която като че ли преследва българския народ. И ако трябва да се върнем назад, тази драма започва като че ли с съединението на България, когато в един момент хората, които са искали това да го постигнат, са насъскани един срещу друг. Тези, които са извършили съединението, изведнъж стават лоши за руския император и той насъсква, нали, чрез своята дипломация. Същото се случва и по време на Владайското въстание. Добре, дай да не влизаме в тия паралели. Кажи ми, защо смяташ, че така нареченото помашко население, което те протестират срещу това название, така наречените българи мюсюлмани, българо-мухамедани ги наричат. Да. И те са и против мухамедани. Както и против мюсюлмани. Да не спориме, да, тези българи от Родопите трябва да бъдат обличани като турци, трябва да бъдат желаещи да бъдат турци и така, както бяха тия спекулации. И на гори гори огънче, и сценария на Борис Велчев, на сина му, как се казваше той, Иля Велчев, който написа един сценарий и искаше да го продаде на турците, как османските принцове били страхотни и демократични, тук си взимали жени, ама ги държали като принцеси от Родопите. Изобщо този тип пропаганда на Османската империя, защо трябва да търсиме художествения образ, когато има фалшива историческа стойност? Значи, като всеки тип хибридна политика, аз съм против всяка една хибридна политика. Независимо дали идва от север, от юг, от изток, от запад, това е нещо, което унищожава и литература, и култура, и всичко. И ние така го консумираме, за съжаление, и това деформира нашия духовен живот в пълна степен. Тук така... Добре, но обаче, виж какво са спекулации, като този филм на Нери Терзиева, там, дето го тя инспирира, затворени или отворени очи беше. Помните ги тия истории? Финансирани отвънка филми. Между другото, гори огън, че и твоя баща го подкрепеше, ако си спомниш. Напълно го подкрепеше, защото той беше редактор на първия сценарий. Това го подкрепя, ама не, исторически защото той беше редактор, да, защото беше видял художествените ама качества. Ама чакайте, бе! Но, хубаво е художествената... Говоря за неговата подкрепа. Добре, бе, ясно. Ти майче не ме разбра, като ти казвам. Разбирам те много добре. Художественото може да е супер, може да е всичко, но ако не е верно исторически, какво правим? Така, коментираме нещо и неговата подкрепа от времето, когато това беше първия вариант на сценария. Е, добре. Така, всяка една фалшификация на историята е нечестна и недостойна. Просто... Аз ви казвам, че има тук печалбари, като Иля Велчев, който не знам защо го направиха велик поет. Той може да е добър поет, но аз го помня как биеше милиционерите по Цар Освободител. Падаше им шапките, той ги биеше, те му искаха
книжка, той караше изобщо опасно, той ги биеше, никой не го наказваше. И когато се срути баща му, му се случиха тия работи, които се случват обикновено в уния техни среди. Да. Но тая работа той не може да излезе герой, защото те, когато започнат да се самоизяждат тия политическите вълци в Политбюро, ние не трябва да седиме и да подкрепяме техните отрочета, които били дисиденти. Айде, моля ти се. И за Левчев не съм много сирен, за Владо Левчев, че е дисидент. Извинявай, че те... Никой не казва, никой не говори за него като дисидент. Въпросът е, че той беше най-подготвения да бъде главен редактор на литература. И той, като се върна от Америка, твърдеше заедно с баща си, че ние трябва с Турция да станем едва ли не братски държави. Защо така? Откъде дойде тая интифада? Аз ще кажа откъде. От балкона им, който гледа към докторската градина. Добре, добре. Имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало, здравейте. Здравейте, слушам ви. Господин Солаков, искам да ви направя забележка. Кажете ми, да. Ами, понеже говорите за български език, значи не всички глаголи в първо лице множествено число са с окончание е. Ей, ние сме имитираме Бойко Борисов, защото той говори така и да не му скършиме хатура. Но така ли, значи се пак сте в национален... Ей, моля ви сте сега, дайте да бъдете по-благосклонни. Понякога грешим и ние, разбира се. Грешим. Вие за това ли се обаждате? Това ли е най-важният проблем на българската култура? Ами много е важно. Добре, защото, добре. Момент само. Да. Всички национални телевизии в навечерието на този светъл празник 24 май по безобразен начин се говореше неправилен български език. Хубаво, ще вадим вече тук, ще вадим. Да, добре, извинявайте. Ама така си говорим ние в София. Бъркате родове. Ние в София така говорим, господине. За съжаление не сме пророци по български език. Прав сте, грешиме. Като всеки човек и ние грешиме, но не може. Не може да се понякога следи това. Благодаря ви за мнението. Добър ден, добър ден, слушаме ви. Слушаме. Не може да се каже слушам. Слушаме ви, кажете. Ало! Ало! Добър ден! Говорете, госпожо! Ало, добър ден! А, господине, говорете по-високо, не ви чувам. Добър ден, казах! Кажете, слушаме ви сега. Вижте какво, аз бях 10 години в Гоце Делчев. Да. И искам да ви кажа, проблема в Рибново, проблема в Буково, проблема в Брезница, Корница, Лъжница беше много трагичен, както ме ги обясняваха, затова защото там хората не са искали просто да учат български език. Така, например, в Рибново Ходжата е застанал на цялата тази ужасия и са убили учителката. Пращат един лейтенант за парламентарно разбиране, те убиват и него. Така е. Когато вече се намесва армията и обгражда селото, тогава Тодор Живко разпорежда да не го стринат това село. И същото нещо е в Буково. Там учителката са решили да я убият и хазайката е спасила, като е сложила в една каца. И вечерта, облечена в такива шалвари, середжета, я извежда през река Струма и казва, прибирай се, никога не се връщай. И пази се някой да не те намери. Е, това, да, ма това го няма в сценария. Виждате ли колко по-дълбоко художествен щеше да бъде сценария от двете страни, ако беше засегнал проблема? Искам да кажа, нали, че просто аз, понеже бях там 10 години в Гоце Делчев и съм обикалял, и просто е било много лошо това, просто създадено според мен от турците, този вариант да тия хора да не учат български език и просто да не се подчиняват. Естествено, да кажем, в Брезница наистина са се подготвили с списък пък да избиват комунисти. И пак една жена ги е предала и така се остали. Добре, господине, благодаря ви. Представете си само за момент в самата Турция някой да иска
да премахне турски език в такива села и да почне да говори на други езици. Да видите какво ще стане там. Така че сценариите трябва и това да отразяват господин Стоянов. Добър ден, заповядайте, ало! Ало? Да. Очаквам Реджеп да се обади от Родопите, да видим неговия коментар. Заповядайте. Добър ден, Панов от София. Кажете, господин Панов. Възхищавам се на първо на вашите гости, на темата, която се развили, и затова ще бъда, ще постарая да бъда кратък. Питам се, защо българските сценаристи и тези, които се занимават с кино, ако щете и с театър, много малко си служат и търсят своите творби и твоите постижения в творбите на Талев. Защо много малко използват и творчеството на Чудомир за страхотните български разкази, които той е направил, и темите, които там се развиват? На кого не се харесва това нещо? Разбирам ви, те вижте, махнаха и Байганю, лека по лека го изчистват, не съвсем, де? Да, точно вие сте прав. Има много интересни теми, а българските такива сценаристи и режисьори се обръщат към едни предъвкани теми. Ако е става дума за пари, аз ще припомня на вашите гости, те 100% го знаят този случай, как един филм в Кан преди години, един мъж и една жена, снимам за няколко месеца, струваше много малко пари и спечели награда. Добре, благодаря, господин Панов, господин Ботов. Веднага ще отговоря, това е стара болка. Значи, на времето май по-го имаше това нещо. В целия свят отдавна съществува. Когато има годишнина на някоя голяма литературна фигура, се обявяват конкурси, силно подкрепени от държавата, за написване на сценарии, за цели програми. И, нали, няма да споменаваме само Шекспир, Гьоте и така нататък. Просто наистина хората, за да запазят културата си, от държавата не се иска много. От държавата обикновено в цивилизования свят се иска около 30% от финансирането. Останалото просто трябва да се намерят лостовете, които да бъдат да работят за останалите 70%. Когато в Българската национална телевизия или вече частните други телевизии доста сериозно подкрепят сериали, филми, напоследък го виждаме. Даже имаха фестивал съвсем скоро, една ваша конкурентна телевизия, който е фестивал на подкрепените от нас български филми. Да, това е много сериозно. Това е хубаво, да. Това е много сериозно. Когато обаче те се сетят, че до година ще е годината на Талев или по-до годината на Еди, кой си и така нататък, не мога да ги кажа със сигурност кой кога е. И обявят един конкурс, имаме един бюджет, направете опит да напишете сценарий, явят се 7-8 хубави сценария, избере се един добър сценарий или нещо подобно. Тогава ще имаме всичките тези чествания и не само това, и ще помним, и нашите деца ще знаят кой е Талев, кой е Чудомир, кой е... И не е ли време, да имаме конкурси за сценарии? Това нямаме такъв. Закона за радиото и телевизията, и това беше изрично нещо, което дължим на Владо Даверов в българската култура, беше записано и продължава да е записано, че 10% от бюджета на БНТ трябва да отиде за създаването на оригинални документални или игрални филми. От години наред такава сесия не е имало, докато Севда Шишманова беше програмен директор на телевизията, това нещо отиваше в сериалите, в подприкритие, където тя хем програмен директор, хем изпълнителен продуцент. И това, ако не е страхотен конфликт на интереси... Не, схема се нарича на български. Схема, не е конфликт на интереси. Добре. Разбира се. Така ми харесва повече. Те там са царе на тази работа. Абсолютни царе. Нали ви казах, че половината пари отидоха в турски хотели. Междувременно до голям. Същия продуцент украде дори Жан-Клод Кариер. Да. Легендарният френски сценарист. Значи същия той продуцент, Димитър Митовски се казва, и Жан-Клод Кариер има писмо до министър Боил Банов, че е бил окраден от този продуцент. Министерството мълчи за сега. Да, кажи ми, кажи. Искам само да допълня, че до голяма степен... Добре, Съюза на писателите, що не прави нещо по това? Защо писателите най-са заинтересувани. Всички се питат. Но иска да кажа, че
Ето, например, тази година има годишнина от рождението на Иван Йончев, един забравен, и дори много хора, четящи, казват, като видят витрината покрай Националния литературен музей, минават и казват: я, какъв хубав поет, но ние не знаем нищо за него. И всичкото това нещо, вече негови потомки донесоха при нас материали за него. Междувременно вчера дойдоха и донесоха публикации, казаха къде още ще има предаване за тях и така, за него и така нататък. Имах предвид, че докато има хора, може би за сега е само близките или потомците, може би това става. Ето как се възражда паметта за Иван Йончев, например. Но не е лошо, но, разбира се. Но защо ние трябва да оставим нещата, защото някои от тия писатели нямат потомци, преки потомци, и защо да няма наистина една институция, каквато е, да кажем, Съюза на писателите, не само да прави този голям, да възражда паметта за тези големи наши писатели, но и дори да направи една малка вечер посветена на тях. Аз имам един въпрос. Знаете ли от колко години България обещава политиците да направят стратегия за култура? Това е поне повече от 10 години. И фондове от хазарта, от които фондове, само да се приказва. Но не, една стратегия за културна политика, защото този дял от икономиката и от обществения живот, наречен култура и духовност, е стратегически. Тук всички това е елемент от националната сигурност. Абсолютно. Това е модерното разбиране за култура в момента. Да. Ма не, примерите от Франция, Великобритания, Съединените щати, дори които са една разнородна култура, нали, но все пак и те там разчитат на частния бизнес, да, частния спонсор обикновено. Но аз изпомням аташето по културата на Американското посолство. Един път излезе по телевизията и каза: ние сме страшно очудени, че във всеки български областен център има театър. Те такова нещо за малка България. Това е германския модел. Даже с един критичен тон към нас. Бе, вие кои сте да си фърляте парите? Те почнаха доста сериозно да ги урязвате. Да. Така че те са чули се. Американците това го дължим на театралната реформа на Вежди Рашидов. Той е погром върху българския театър. Точно така. Той продължава да ръси бисери. Доста често го споменава. Продължава да ръси бисери Рашидов. Все са му виновни някои завистници. Все нещо се случва. Все някой се е прицелил, но ето, в края на краищата там културата не върви. Отрекоха се от него и дори неговите приятели, артистите. Ние на времето бяхме много добри в пропагандата. Да. Не можахме много така елегантно да направим лиазона и да вържеме пропагандата към пропаганда на българското, пропаганда на природата ни. Ние все още няма срещи и договорености между Министерство на културата и туризма. Да, което е много голям пропуск. Уникален пропуск. Тази държава, София, всички тук живеем в София, всеки петък, събота и неделя, ако вашите зрители от провинцията не знаят, се напълва с чужденци. Самолетите, ефтините полети, да. Airbnb системата за настаняване, ефтината бира, ефтината жопска салата. Всичките тези неща привличат огромно количество. Но, чужденци. Живко, има някои научни, културни и така ръководители, които си гледат работата. Виж операта. Операта непрекъснато работи. Ето сега прочетох оня ден, че ще има фестивал на Вагнер. Той си върти. Майстор Карталов е изключителен продуцент. Да. Току-що размаза Болшой театър. Да. И сега си връща Нобелунгите, пак ще ги прави за туристи, затова в откритата цена в Търно, помните на Белобрачишките скали, направи нова сцена. На един кораб направи. Да. На площад Александър Невски направи. Знам много неща по темата, но нямам право да ви кажа. Има способни хора, които могат и вършат това дело, да. Бих казал. Кажи, Елена, ти скажи да кажеш нещо. Може ли да културата да бъде оставена в трета глуха вече и всичко да чакаме на инициатори, такива будни културтрегери, които сами вършат тази работа, не, а държавата не си не хае. Разбира се, че не би следвало. Аз това иска да допълня, защото дори онова, което правят някои институции, като Съюза на писателите, Издружение на писателите и други национални институции за писатели, специално аз говоря за тях, защото от тях тръгна това, те правят нещо. Но то няма онзи голям обществен резонанс,
Защото точно няма една такава специална културна политика в нашата страна, която да прави акцент върху българското изкуство, върху българската култура и по този начин, подкрепяйки българската култура, да и прави реклама. Особено Живко е прав за туризма, особено сега в този сезон, когато и богомолски туризъм може да направим ние. Това е нещо, което мюсюлманска Турция го върши. Тя със своите артефакти от християнството изкарва милиарди. Знаете ли защо няма билети за театрите в Лондон, като отиде човек да си купи билет? Защо няма? Защото на туристите от Токио в пакета им за една седмица в Лондон, без те да разбират, им влизат и 1-2 билета за мюзикъл, за балет, за театър. Защото са баровци, имат пари обаче. Ма не, то не увеличава техният пакет. Значи, ако ние... Ето това е нещо, което е интересно. Аз го без да знае, това е изненада. Да, те изведнъж на втората вечер ще гледат Клетниците. Да. На третата вечер ще гледат на Кралския балет или еди какво си. И това е, това е великолепен ход, с който, пак казвам, нежният лиазон от пропагандата към цивилизованото продаване и продажба на култура. Добър ден, заповядайте, ало! Здравейте, господин Солаков. Господин Солаков. Да, по-височко, госпожо, по-височко. Ами, надявам се, че се чуваме. Да. Нашето предаване ми дава повод отново да се задам въпроса. Не е ли грозно, недостойно поведението на културни дейци, на хора интелигентни, които създават едно брилянтно произведение, литературно, кинематографично или каквото и да е друго, което обаче няма нищо общо с истината. Ето този въпрос го обсъдихме тук, да? Да, и аз искам да кажа, че винаги съм била потресена от това, защото последиците са изключително сериозни. Това означава, че много хора, ако им повярват до край, ще имат съвсем грешна представа и ще съдят без да знаят фактите. Въпросът не е да се мразим. Въпросът е в това да знаем истината, за да бъдем обективни и да извлечем поуките от нея. Приятен ден. Госпожо Баева, добър ден ви желая. Между другото, тук ми напомни госпожа Баева, наскоро имахме тук автори на... Тук много често представяме различни книги. На последната версия на Джузепе Консул, знаете, това е на адвоката на нашия Сергей Антонов. Истината там за това, но дойде един наш дипломат, който също е издал книга, потресаваща книга. По същото време, в същото посолство, то Бетер това Лондон, мисия в Лондон. Значи римското ни посолство, може си представите, Борис Христов, този велик български певец, е бил някаква жалка марионетка в ръцете на жена си. Държавата строи отново вилата му. Тя е била, просто нямала нищо там. Построила е всичко. Те са се нанесли, подарили сме и накрая тя се обръща към някакви там и се изказва за българите, че са най-гадните хора. Имаше много лош език, представите госпожа какви Франка си. Срещу българите. Факт е това. И не само това. Иван Костов пристига да търси Малтийския орден някакви пари. 3 милиарда му обещали от Малтийския орден срещу един паспорт дипломатически. Идва той, преговаря и тъкмо да лапнат 3 милиарда... италианската държава се намесила, казва се, че тия били мошеници. Просто не го наричат правилно. Този Иван жанр Костов, знаете ли какво казва, като го питат някакви журналисти? Какво стана там? Той казва, аз не съм бил там. Как не си бил там, бе? Ти си превеждали са ти, ти си се пазарил за парите. Не си... То аз мене имаш. Номера ще мине, ако само сменят името на жанра, не историческия фентази. Тогава вече всичко ще наред. Ето за какво говорим. Никой не спори... Всичко е захаросано. Никой не спори за истината в... Представиш си Борис Христов, който го хвалихме тук и за тая академията, която нашите са се учили там. И в същото време той е бил там е бил безгласна буква, жена му е командвала и разкарвала всичките там. За щастие бил гласен от друга. Да, е. Ма той вече е бил на края на силите. Виж какво нещо е. И накрая тая къща остава за тях без да, държавата без да си я иска. И за имотите на Съюза на писателите. Аз много се смях. Като помня на времето, нали, София прес беше обединител на тия имуществените апетити на всички шефове на съюзи.
Та кой ни не взе оттам? И журналисти, да, журналисти, писатели и художници. Да. И си спомних как са отнели на Съюза на писателите сградата Ангел Кънчев 5. Нали? Всички твърдяха, че фактически държавата им е дала, държавата им взела. Нали така? Ти помниш ли, че тази къща всъщност е била реституирана? Да. Така, обаче, отнета по коя собственост? Не по тази след 9 септември, а отнета по спекулациите в 38-ма година. Да, някой си там генерал или капитанов или какъв, взета му от правителството на цар Борис. И след това, използвайки суматохата в ония години след 10 ноември, закона Лучников ли беше, наследниците си взимат нещо, което е конфискувано като престъпен... Като от царска България ме конфискувано. Да, представете ли си... Мен най-ми е мъчно за клуб ресторанчето долу често. Да, и всичкото това се струпва на Николай Хайтов на гърба. Обвиниха го тогава, че той го е продал и нещо да се е съгласила държавата. Виждате ли какви работи, които трябва да се разказват в самата им истина. Защото ето, както каза госпожа Баяно, говориме, друго пишем и трето излиза накрая. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Кажете, доктор Димитров. Първо искам всички вас в студиото и огромната зрителска аудитория на телевизия СКАТ да поздравя с националния празник 24 май. Защо национален, ще кажа след малко. Но преди това бих искал да възстановя една историческа правда. Нещо, което тук в студиото така някак си се подмина. Коя е тя? Не знам какви статии е писала госпожа Абекова срещу професор Ото Кронштайнер. Но крайно неправилно е тогава, на това време и сега също да се тиражира неистината, че професор Кронштайнер е искал да замени българската азбука с латиница. Нищо подобно. Програмата на професор Кронштайнер беше така наречената транслитерация. В смисъл, коя латинска буква да съответства на коя българска буква. Тогава, на времето, а сега, както ви е известно в интернет, това нещо никой не го поставя под въпрос. Та включително и с цифри, да кажем, се изписват български букви. Но, защо казах национален празник? Затова, защото макар 24 май да не е институционализиран като национален празник, той е празник на българската нация, на българите, които са и в България, и по чужбина, и над 240 милиона по целия свят. Хубаво бе, докторе, ние не спориме по този въпрос. Казахме, че не става за официален празник. Ти не ме разбра. Както и да е. Напротив. Добре. 24 май е обявен за официален празник, но не за национален. Така, и тогава, когато аз написах едно поздравление в интернет. Точно така, извинявай, да, прав си, да, точно така. Аз бъркам сега. Значи, един мой приятел ми отговори: абе, друже, празника не е национален, а е официален. И аз му казах: слушай, ако имах малко смелост, аз бих кръстил тоя празник международен за това, защото толкова и най-различни празници са обявени за международни, заслужава си... Ма той майче си е международен, него го празнуват, виж, на всякъде всяка го празнуват. Повече и, повече и в съветския бивш съюз, и в Русия сега го са... И накрая да отговоря и на въпроса. Вие поставихте въпроса. Да, дали е неграмотен или образован, кажи. Нека все пак, малко така звучи семпло, но образованието бива начално, средно, висше, а неграмотен е това, който даже няма и начално образование. Затова неграмотника, иначе го наричат аналфабет. Ама ето, зрител ни обвини, иначе сме неграмотни тук. То така е, може да имаш 5 образования и пак да си неграмотен. Искам само една шега да кажа. Тя е истина всъщност. Нареках един мой, да го нарека, противник във Фейсбук, аналфабет, ама просто реда не стигна и стигна само до анал и той му обвинистом го бил нарекал джендър. Ама моля ви се! Как се обогати български език? Дайте анкетата
Защото стана тук вече доста разгорещено. О, пийте вода. Може ли човек да успее в живота без да случи? Не. Не става. Е, защото трябва да се ограмоти, за да може да успее. Ти не може, ако си прост, го караш таляво, той върви надясно. Значи не става. Трябва да се ограмоти. Не става. Как се, какво учихте? Как завършихте? Е, аз те кога съм завършил, ама сега сте прости майстори, сега сме строители, по неволя. Ага. Понеже дядо Тодор не е правил от коза на овца. Нали, знаеш, че е неприятно. Сега не може ти си коза да те правим на овца. Нали така? Ага. А ние сме станали от коза на овца. В... социализма. Моля? Социализма. Да, социализма. А в другите градове има министър глава, държавен глава, пример... Весели Гайдар. И името не му опречил. И пак е бил държавен глава. А ние тук тръгнал да ни опитоми. От овца на коза ще ме правили. От... А какво трябва да учиме децата? Децата, какво трябва да ги учиме? Е, трябва да го караш да учи да има образование. Ти не можеш да не се... да го караш да влезе в релсите, рамките на ежедневието на живота. Ти с кой го караш? Не, трябва да учи. Тя... За да работи ли? Е, да работи. Трябва да учи, не да работи. Работа всеки може да стане. Аз съм учил, станал съм работник, ама сега от работник не мога да учим. Аз съм на 60 години, че ме караш аз да учим първи клас. Дали ще стане? Ти какво ще кажеш? Няма да стане, нали? Няма как. Изобщо не можеш да успееш, ако не се учиш. Така че хората, които имат удоволствието да учат, ще бъдат щастливи. Ама напоследък българина не е ли мързалив на учене? Може би е така. Аз съм пораснал повечко, ама на времето не беше така. Учеше се и то задълбочен. А сега на какво трябва да научиме децата? Преди всичко на отношение, добро отношение към възрастните. Защото децата сега като чели нямат такова отношение. Добро. Към повода. Може ли човек да успее в живота без да случи? Вероятно да, но е по-малко вероятно да не успее. Така е, нали, този китайски милиардер каза, че не бил случил добре, пък станал най-богатия човек в Китай. Ами, трябва да го разчепкаме този конкретен случай, да видим как точно е стало. Всяка да го отхвърли, пък той най-накрая успял. Ами принципно е възможно, ама все пак е хубаво да се анализира конкретния случай, да видим точно с какво образование е бил и как това му е помогнало или му е попречило. Смисъл, станаха ли българите мързаливи? Конкретен случай не го знам. Станаха ли българите мързаливи на учене? Еми... Ако става въпрос за всички българи или за мнозинството от тях, може и по-скоро да. О, това е много сложно за обяснението. То е дълго. Трябва да се изучат добре най-напред, да вземат средно образование и след това вече или да работят нещо, което им харесва, или да учат нещо, което им харесва, за да бъдат полезни за себе си. Ама то най-много им харесва да си гледат в смартфоните. Еми така, ама ще трябва родителите да се намесат и по някакъв начин да ги излекуват от това. Не знам как, трудно е. А може ли човек да успее в живота без да учи нищо? Не, разбира се, че не може. Децата на какви качества трябва? Какво трябва да ги обучим в този живот? На възпитание първото, което е. Еми, защото би трябвало да е така, според мен. Може ли човек да успее в живота без да учи нищо? Без да учи нищо, мисля, че не. Вие като наблюдавате моето поколение, какви хора са? Не са добри. Не. Младото поколение са много лоши. Всичко трошат, разбиват навсекъде. Това вече не е младеж. Не е младеж вече. Може ли човек да успее в живота без да учи? Е, не може. Какво трябва да учи? Вие на времето какво се научихте? На много работи съм се научил. Уважаеми зрители, тук що долетя една тъжна новина. Починал е
големия български скулптор и художник Светлин Русев. Мир на праха му, приятел на телевизия СКАТ, чест гост на нашето предаване. Неочаквано, като си има предвид, че преди 10 дена беше в Русия, там и специална изложба подреди, значи нещо, което се е случило в изневеделица. Отново казвам, мир на праха му. Следващия зрител, добър ден, ало! Ало, искам да се свържа с... Да, в ефир сте, кажете! За въпроса с господин Солаков. Да, слушам ви. Добре, значи трябва ли да намаля звука, защото аз съм със слушалки тук. Не, добре, говорете, слушам, чуваме ви добре. Това ми беше за, например, Петан Петкова и Вода. Дали е трябвало да членува пълния член или да не го членува? Е, че там къде имаше член пълен? Говореше капитанът... тук един господин говореше за членуването. За мен е най-важното, че той се е доказал дали е бил грамотен или не е бил грамотен. Той си го показа, че е българин. Така е, прав сте, господине, и не дадут. Също и Хайтов, Бог да го прости, един голям българин. Голям българин беше, Бог да го прости, благодаря ви. 200 български автори са се появили в библиотеката на Конгреса на Съединените щати, казаха тук в един всеки дневник. Нещо интересно. Интерес към нашата литература, не само към по-старите автори, но и към младите има. Това е така, да ви ги прочета някои по-млади автори. Не съм ги чувал. Георги Витанов, Богат. Гергана Егова Динева, Весела Тотева я знам, Георги Тенев, това са млади хора, поезия имало, Виолина Иванова, Иво Рафаилов, Владимир Попов, Георги Ряпов, Михаил Цветански, така нататък. Това означава, че към българската литература явно вече проявяват интереси и световно известни библиотеки. Това е библиотеката на на Конгреса на Съединените щати, което е голямо признание за нашите така автори. Какво смятате? Имаме ли надежди, госпожо Алекова, в тия младото поколение? Имаме ли обещаващи творци, според вас? Винаги има надежди в литературата на даден народ. Винаги идват млади, по-талантливи от всички нас. Винаги идват хора със свой глас в изкуството и аз мисля, че живота не свършва с нашето поколение или с тези, които идват след нас. Живота продължава и в една литература никога талантите, никога хората, които искат да пишат поезия, няма да пресекнат. А одобрявате ли вие тримата, защото това е свързано и с сценарии? Тук виждаме някои писатели, които и книги написаха, превърнаха ги в сценарии, в филми, като си правят... Айде да го кажем така, гаргара с минали исторически, за които говори госпожа Баева, но говорят често пъти наистини. Тук, например, с партизанското движение с две мацки, които направиха една книга, Георги Къв беше, господинов ли беше? Не. Алекс Попов. И което мина и към сценарий. Точно в въображението си те прекарват така нищо лошо. Те и французите го правят с историята си, но с далечната си история. Французите майтап не са направили с антифашистското си там съпротива до сега. Но англичаните с филма Ало, Ало. Те там си направиха смешки с французите там. Да. Французите обаче не си позволяват тия носителите и създателите на наградите Гонкур и другите там. Но у нас обаче това върви. Как смяташ ти, Кин? Гледай сега, аз на тези хора, които се опитват да правят такъв тип пародия, им пожелавам да вземат пример от великолепната книга на Кольо Генчев, Краткосмешна история на българския народ. За да се види там как, дори когато се иронизираш събитието, ти великолепно трябва да познаваш фактологията, за да има и стойност на добро, смешно, сатирично четиво и за да има и стойност, че не измислиш. Да, ма ние не сме Булгаков, нито Илф и Петров. Или приключенията на добрия войник Швейк. Швейк или Хашек. Да, ето те там
смесват много хубаво историята с чувството си за хумор. Явно е, че трябва да имаш и чувство за хумор. А и талант по-голям. Защото снощи гледах по майче по един от каналите, пак повторение на филма «Мисия Лондон». И видях колко така, не смесно се спирал на по-рано на детайлите, колко фалшиви и измислени детайли има. Особено в тези така отношения. Ти си бил между... дипломат, по-добре. Посолствата там... ще имало майтапи, имало и то на най-високо. Макар, че нищо. Алек Попов я написа тъкмо от гледна точка на опита си като културен аташе. Точно така. Една малка скоба. Алек Попов пишеше част от сценариите в моя хол в Лондон. От това време обаче, трябва да ви кажа, че излъга много. Много уважаема. Че излъга малко ми се стори солено това с английската кралица. Аз съм чуда... От английска страна не е ли му протест някак? Той никога не е показан това. Айде да омаскариме себе си, иди до иди. Ама да омаскариме английската корона и топ с такива. Вижте сега, това са периметрите и хоризонтите и на творците. И което е невероятно. Вие смятате ли, че може в Англия да има фирма, тя може да има която фирма да за двойници, да... която да, да играе на най-високо равнище? Нито, на това равнище нито, сме, късали, нито сме късали главите на патиците в Англия. Можем да го направим. Патиците можем да го направим. Добре, имаме зрител. Добър ден. Ало? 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 Да, говорете по-височко. Моля ви се нещо, днеска не са добри линиите. Прощавайте, просто се чуда защо нашите деца трябва да изучават Бранислав Нушич при положение, че ние имаме Чудомир. Добре, да чухме го това. Прав сте. Прав сте, обаче Чудомир никой не иска. Ето сега тук режисьора Ботев да го питаме защо не вземете Чудомир. Има наистина... Как Оксинки ли беше? Кова беше героинята? Аз го казах преди малко. Те са много героини, са толкова интересни. Разбирам ви, господине, прав сте. Учителен. Много е хубаво. Пренасвате. Много е добре. Хубаво е, ма някак си, не знам сега, ще каже режисьора. Кажете, господин Ботев. Аз го казах и преди малко. Много ми е тъжно, че отношението, държавническото отношение към нашите класици не влиза в сметките на киноразпространението. Не се правят специални сесии. Не се... Трябва да има. Година на Байрон. Ето, всички, целият свят работи за Байрон. Година на Моцарт. Целият свят работи за Моцарт. Сега ние не можем да накараме света да работи за Чудомир, но ние можем да го направим. И това нещо трябва да се повтаря. Не само от вашето студио. Можем ли да накараме комиците да драматизират Чудомир вместо тези полски шиги? Комиците не можем да ги накараме нищо. Нема, те наистина прекаляват с тия план. Доколкото хубав беше сценария на Столичаните, който ми харесва на мене и той вчера завърши, добре изпипан, не знам кои са сценаристите, там може би са по-способни, но тия смешки, които си пробутват, а може би са и същите. Вижте, какво да правим? Няма ги... сценаристите на НЛО-то. Помните ли колко бяха добри? Някой от тях ги има. Има ги, има. Няма го предаването. Предаване. Защо не го възстановят това? Спокойно може да не се казва така, но такъв тип с песни, с стихове. Елена, искам да покажа на нашия оператор най-новата ти. Не е най-новата, от миналата година. Нали? Да, но тя е най-нова. Най-нова. Псалтир за всеки ден. Тук е си имала амбициозната задача да представиш някой от нашите най-големи пера в миналото, като носители на националния дух на единението. Какво е по-точно идеята на книгата? Ами, книгата «Псалтир за всеки ден», тя е с псалми и моето така желание беше да по някакъв начин чрез творчеството да възвърна високия дух на старата българска литература. За която и ние Кирил сега говорим и Методий още, носталги да, имаме, да. От светите седмочисленици през патриарх Евтимий. И така ми се искаше този стил на общуване в литературата, как да го кажа, или на общуване с Бога, защото в самото начало старобългарската литература е била по-скоро посветена на... Тя е била богослужебна, книжнината ни... И едновременно с това така са се писали такъв род творби. Между другото, може ли да натежи твоето схващане за тези хора с схващането на Любен Дилов баща, който ги омаскари и Паисий,
и патриарх Евтимий, там нарече го някакъв, не знам, Вапцаров го нарече едва ли не хомосексуалист, който бил ръководен от... Не, той не го беше дил, в някой друг беше ръководен. Ръководен от офицера от КГБ, ГРУ, някакъв. Изобщо такива хора може ни, тъй като много, много хубаво така звучи да се напише и да се разстреля Вапцаров за втори или трети път, но може ли такива книги като твоите да натежат в съзнанието на читателите? Ами всичко си зависи от самия читател, защото има читатели, които обръщат внимание на едно, други читатели на друго. Кога ще се справим с тия спекулантите в областта на писането, господин Стоянов? Ами, когато търговията се справи с спекулантите, тогава и в духа ще се справи. Боже, вие виждате тук, пред мен е писмото на позицията на Крип. Знаете коя е Крип? Много добре знам. И неговия шеф Домощиев. Един поменик от... ридания на тази, бих казал, хазартна мафия по въпроса за сега, спиране вече, на рекламата. Тук вече трябва да кажем, че аз като политически непредубеден човек, за мен вице-премиерът Валери Симеонов до сега ще остане с две много важни неща. Едното е, че той защити държавния интерес срещу агресивната лакомия на Домощиев в български морски флот, и другото е с неговата идея за спиране на рекламата за хазарт. Защото не може един Доналд Туск да ни се подиграва при откриването на европредседателството, като казва, че рекламното лице на хазарта България Захари Бахаров е по-популярно сред българите от патриарха на българската литература Иван Вазов и патрон на театъра, където играе този човек. Ето, слушайте какво нещо. Те твърдат, тия баровци, хазарта не може да се приравнява към вредни за човешки организъм субстанции, тъй като няма научно доказани безспорни факти, че хазарта уврежда човешкото здраве, което е абсолютна лъжа. И не напразно Израел и Турция забраниха хазарта, защото там имаше масови самоубийства, убийства на междубратия и така нататък. Това е най-страшната зависимост, чисто психологически погледната. И как мога да твърдат това? Хора, интелектуалци са там, уж такива. Кажи, ти смяташ ли нещо, че тази реклама на хазарта, която дечицата ги карат там да ходят да... Това е данък на бедните, това е хазарта, данък на бедните. Всички. Парите на бедните просто... отиват при богатите. Дори американците са ги ограничили в дадени селища. Никъде няма да намериш, като на всеки ъгъл в България, казино. Вътре няма никой. Какво правят тия казина? Как става? Някой влезе и го оберат за всеки време. Супермаркет, вместо да си купуват хляб, да. Купуват да търкат. Не може ли от тук да има... Това било свобода. Това било... Не може да се връщам. Това било демокрация, хазарта. Това го твърдат тук тия... Да пуснат тежките наркотици. Да. Значи, представете ли си мафията, колко е. А не казва тази мафия Живко за това, че хазарта не си дава своята законна дан за културата, която от толкова години се говори, че фонда не работи, който би трябвало от хазарта да се. И понеже така. Книгите увреждат човешкото здраве, да. Тя ги облагат с а хазарта, понеже не уврежда, не го облагат. Не, в много държави даже си има конкретна арт-лотария, която хората знаят, че давайки... Ние нямаме нищо против и лотарията, и тотализатора. Те дават поне на хората нещо в тия там фондове, спорта, нещо. Ама тия дето стрият всичкото и това дето са 5-6 души, които 3 милиарда печелят. А им свини да отпуснат едно 100 милиона за култура. 100 милиона, знаеш какви пари са? 100 милиона толкова отиват, майче. Колко е културния бюджет? 140. Значи 128 ли нещо? Няма едно на 100, някъде под едно на 100 някъде. 0,5. А, представяш ли си? Не мога до едно на 100 да го докараме от брутния вътрешен продукт. Добър ден, заповядайте. Ало! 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 Да, слушаме ви. Добър ден, господин Сулаков, на вашите гости. Искам да кажа едно мнение във връзка с 24 май, празника на славянската писменост и култура, и да споделя безкрайното си унижение, което изпитах се начало на нашата делегация, която беше в Рим за поклонение пред гроба на свети Константин Кирил Философ. Беше един абсолютен илитарат, който не знае да говори книжовен български език. Засрам и позор на цялата българска култура. Моля ви се, вие много остро се изказвате. Малко по-голямо уважение към... А на
на аудиенция при папата беше един абсолютен безбожник, който си позволява да нарича нашия Господ Бог Спасител началника за срам и позор на целия български народ. Приятен ден. Така е, благодаря ви. Между другото, най-ми впечатли това, че журналистите са избирани по жреби. И вие смятате ли, че от жребия има някаква изненада? Валерия Велева, да. Тя е по всеки жребий винаги там. Той е като... Тя дори е като говорител на премиера. Даже. Помните в Париж на тракийското там и на изложбата. Сега е тук Валерия Велева вечната. Това е играта на щастието. Ама аз също те задавам въпроса, защото си е повече билет. Елена е акцентирала и върху морала, църковния морал, духовния морал на нашите възрожденци, а тия хора, които и досието им е неморално, на тези журналисти, които бяха обвинени от самият техен спонсор, че са мошеници, че след това и после почнаха, пак се сдобриха. Помните случая с мадам В? Нали? Да не го повтаряме, защото е срамота. И тия хора да са морални стожери, да излизат и да вместо премиера говорят вече. Представете ли си, вместо премиера, една друга па излезе по една от ефирните телевизии зададе въпрос на английското кралица и с един остър тон. Аз питам Кесингтън дали ще ми отговори. Какво да отговори тази водещо момиченце, което отишло да отразява по BTV беше да отразява с кралицата и сватбата. 5 дена ние отразяваме кралските сватби, господин Ботев. Най-важното събитие за България. Красиво беше. Е, красиво, ма. Да. Ще ме извиняваш. Е, ти разбираш и моите ирони. Кесингтън за не й отговори, за съжаление. Да. Добър ден, заповядайте. Ало, последни зрители. Добър ден. Казвайте, че няма време. Казвайте. Господин Солаков ли е? Да, да. Бранко Иванов от Лондон се обажда. А, братко, Бранко, кажи ви, какво става там? Кралската сватба, още ли пиете и чествате? След кралската сватба на 23 май бях пред Министерски съвет. Организирах протест и дойдоха само 20 човека. А срещу какво протестираш? Срещу високите цени на газа и тока. В България? Да, Иван Иванов каза, че ние не ги решаваме тези неща. Много интересно. Ти отиде в Англия, за да протестираш срещу България. С евро директивите се съобразяваме. Така каза Иван Иванов, който беше работник едно време в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране при Иван Шишелов. И точно Иван Иванов е възникнат от тази корумпирана шайката на Бойко, партия ГЕРБ. Така. Следващия протест е следващата сряда. А на 24 май имахте ли някакви там прояви? Абе, въпросът е, че този народ не може да го събудиме, господин Солако, затова няма спасение, няма истински патриотизъм, така че Бог да пази нас и майка България. Добре, Бранко, виж ли, Живко, ти ходиш там, намираш патриоти, а той, Бранко, е от колко време не мога да намери жив патриот. Що така се получава? Разминаваме. Не, срещу Живко. Аз искам да кажа само, че се надявам днес да сме се събрали по повод 24 май, да. А не по повод Черешова задушница, която да, е. Верно и да това... говорим за култура, нали? Ама някой смята, че културата е за задушница. Еми. Учителите се оплакват от родителите, родителите от учителите. Вие помните ли как обежавахме нашите учители на времето? Сега, както каза, обади една от зрителките, бе, никой не уважава учителя, никой не го бръсне за нищо там. И какво искате от това поколение, което искаме да го направим, може би на сила искаме да го направим просветено. Финални думи, госпожо Алекова, какво да се направи в образователното дело на България, което да дръпнем напред, да не сме толкова, има един много интересен термин за неграмотност, но някаква функционална неграмотност, което много ме порази като такова. Тоест, той можел да пише и да чете, ама не можел да разбира това, което прочел. Това е функционална неграмотност било. Кажете, освен да измислят термини в МОН, в Министерството, друго, могат ли да направят, което да облегчат режима на образованието? Аз не съм от политиците и не, не съм става просто, като говорите като искам за образование. Искам като човек да кажа, когато да. Става дума за каквото и да е свързано с човека, главното нещо е самия човек. Ако в него не стане това, за което говорим, то няма как да стане в цялото общество. Ако всеки от нас не поеме своята вина и своята отговорност за това,
което говорим, за образованието на детето ни, на близките ни хора и дори тези, които вече са пораснали и смятат, че нямат нужда от образование. Ако всеки от нас не поеме своята лична отговорност, няма как да се промени цялото ни общество. Един бивш министър Николай Василев издал книга и твърди, че образованието било до живот. Той го, това е ясно, точно известно, така. Обаче той твърди, че трябва непрекъснато да си на штрек, трябва непрекъснато да се състезаваш. Нещо такова, което за нас, на нашите географски ширини, не е много присъщо. Ние малко сме си ориенталци. Казано е още от Исус Христос. Трябва да бъдем будни. Да бъдем будни означава това. Винаги да внимаваме, винаги да внимаваме при избора между добро и зло, между светлина и мрак. Да, мерси. Живко, между другото, учениците не искат учебници, с клипчета се обучават. Смяташ ли, че така ще, това ще е бъдещето? Клипчето. Значи, новите технологии, да, разбира се, са неизбежни и те влизат на всички нас в живота, да, не само на младите. Разбира се, че е хубаво да отвориш книжка, дори и на сила, да пробваш, не само в електронен вид. И се надявам духовността, цялата духовност да се превърне в мода един ден в България, да дойде на мода, по-точно. Да се върне на мода. Да, да станем културни някакси. Както казват някои, класиката е модерна. Кин, какво да направим да станем отново класици? Отново класици, значи ще дам като журналист един класически пример. Тези държави, които показват в международни изследвания много висока подготовка на своите ученици, тъй като има такива класации. Абе и ние сме в математиката много силно. Не, да, говоря за масата. Ние сме там много надолу. Да. Тези държави са подредени в началото, в челото на държавите по свобода на слово. Образованието е пряко свързано, образованието на населението, с свободата на словото. Така че нашата професия ще стане все по-излишна, колкото по-необразовани. Да, вие бяхте, уважаеми гости, в зоната на свободата на словото. Желая ви приятно прекарване на вас и на зрителите на СКАТ. Утре в 10:30 ви чакам във Фронтално.